Здравейте! Днес ще си говорим с един много специален човек. Една личност с неповторим музикален светоглед. Човека, чиято музика и песни се слушат и изпълняват в цяла България. Песни, които вдъхновяват, разплакват и радват. Представям ви уникалния и многоуважаван, най-сладкия, най-страстния музикант и композитора Величко Памуков. Здравей, Моите уважение! колега първо и приятел Никола. Много се радвам, че по инициативата да ме направиш това хубаво интервю в град Котел, в механа Старата Воденица. Благодаря ти за това. Благодаря и аз за отделеното време. И ще си поговорим. Благодарим за гостоприемството. Аз смятам, че ти си човек, който има какво да разкаже, какво да покаже и като музикант, и като творец, и като от човешка гледна точка, затова и съм тук. Благодаря ти, за което. Да, имам много какво да разказвам, но ще започна с по-важните неща. Другите неща ще ги оставим малко, нали, назад. Ще почнем с най-важното за моето творчество от като малък до сега. Много ми е интересно. Слушам се. Да. Ами, всичко почна, когато бях на 14 години. Бог да го прости, баща ми нямаше пари да ми купува кларнет. Тогава още. Даже той 2 години не знаеше, че аз вече свиря. Съвсем случайно ме чу на втория етаж, където не беше обзаведена още къщата. И тогава той разбра, че аз всъщност вече свиря. И на 14 години ми купиха първия кларнет от бащата на Младен Цанков. Беше полубиом, много хубав кларнет. И на 14 годишен започнах да свиря. Каква марка беше кларнета? Спомняш ли си? Кларнета беше Клеменс Майнел, немски. Клеменс Майнел. Да, Клеменс Майнел, полубионче, беше много хубав кларнет, избран. И тогава всъщност започнах. Иначе свирях с едни такива направени от мене свирки. Сега? Да, бях изобретил такива като кларнет. И ходех по улиците и свирях с тях. След като ми купи баща ми вече кларнета, почнах да се свиря и да се уча, обаче се криех. А защо ти си роден в музикантско семейство, баща ти? Да, целият ми род са музиканти. Абсолютно. Памукови сме всички музиканти. Аз имам честта да познавам баща ти, Бог да го прости. Също много хубаво. Невероятен човек, много активен, гражданска позиция. И бях изненадан, когато за пръв пък чух как той свири на саксофон, защото прекрасен тон, прекрасен стил. Да, той беше естраден музикант по принцип. Свиреше естрада. Предимно естрада, после вече навлезе в кючетите и в другата, по-забавната музика, да кажем. Иначе си беше хубав музикант, качествен. Добре, значи ти на 14 години започваш с свирането на кларнет. Почнах да свиря на 14 години и вече бях доста напред, обаче не бях свирил сватби. Не знаех как се свири на сватба. Виновника за това нещо, да отида първата ми сватба, която беше в Харманли, е благодарение на Англа Рипката, бащата на Цеко Друмса. Понеже той беше пазарил 3 свиренията и на 2 успя да се оправи, а на 3-то не можа. Трето не успя. Бе жив и здрав, да се чувства поздравен. Да, ама така е било писано да мога на 3-то свирение да отида аз. Абсолютно. Да, и ме праща, бях много малък и дребен. И като слязах на автогарата в Хармали, оркестъра ме чакат, обаче чакат някакво голямо момче. Аз с куфарчета се стоя, гледат ме и абсолютно всички хора изчезнаха, останах сам аз. И барабанистът дойде при мен и ми казва: "Аба, дяте, ти кой си, бе?" Викам: "Аз съм Величко Памуков, Ангел Рипката." И вика: "Та Рипка, какво направи сега? С това дяте как ще свирим ни?" Така. Обаче станаха доволни после, почнаха: "И това Котел голяма работа, това Котел." Добре, ние знаем всички, че Котел е голяма работа. Даже от твоя баща аз знам една такава, той е като анекдот, като виц. Бог искал да раздава музиканти и дал на този град, на тая държава, на този град, на този град. И го питали, обадил се един от ангелите: "Боже, на Котел няма ли да дадеш малко музиканти?" Той казал: "Тихо,
аз оттам ги взимам. Това е нещо, което аз знам от твоя баща и доста истина. Наистина за котел е направен. Те после вече го преминуваха и за други градове, кой както му даде. Добре, ти с тези музиканти, като направи първото свирене, благодарение на Ангел Рибката, ти имаш ли прослушване нещо или направо отидахте? Не, направо те не знаеха какво свиря. Направо забивате. Те не знаеха дали изобщо могат да свирят. И те се отчаяха малко, обаче после като ме чуха, и казвам радост, те зато и почнаха, брат, това котел голям рата, какво прави тия там. Беше ли подготвил нещо за там? Да, бях подготвил, бях научил най-новото хоро на Иво Папазов, тогава още и Бряма. Обаче те не го знаеха. И аз като го почнах да го панират сам. Значи ти си ги изненадал? Изненадах ги много здраво, да. И от тогава, като тръгнах, това беше групата от Харманли с един много добър кордонист, Наско Видния, който все още е добър. Да е жив и здрав. Жив и здрав, поздравен. Да. С него почнах от начало и донесох в къщи 300 лева чиста пара. Това се случва? Това се случва преди 40 години. Преди 40 години? Да. Майка ми работи в сладкарницата, взимаше заплата толкова с някъде. Значи говорим в началото на 80-те години. Това дете отива на колко години беше ти тогава? Точно на 14 бях. На 14 години отиваш и връщаш... Се връщам с 300 лева, които като го видя жената, вика, не може да бъде. Вика, да не си откраднал нещо, вика. Как такива пари, вика, много са парите. Викам, да, майко, откраднах. Тя какво откраднах? На Иво Папазов, викам, свиренето. Така. Чувал съм аз така, че хубави отзиви има той за тебе още отпреди. Да. Всъщност аз от него съм се учил само по касетките. Всъщност с него нямам и така пряк достъп. Когато съм слушал. Може би било и по-трудно тогава. От известно време, да, вече не мога да го имитирам и да свира, защото пеенето ме промени малко, разбираш. Когато почнах да пея, вече и стила ми на музика към кларнет се промени. Това макамлийското пеене. Да, макамлийското пеене пък идва от самото свирене. Хората казват, както свириш, така и пееш. Той има и други колеги, дето го практикуват това нещо. Не е ли пък обратно? Както пееш, така и да свириш? Да, и обратно може да се каже. Както свириш, така и пееш, да. И някой път, когато стават някои такива, да ги наречем състезания, което е много актуално и модерно в момента, да пазариш 3 кларнетиста и да превърнеш сватбата в насвирване. Сватбата остава на заден план. И почваме 3 да се насвирваме. Обаче, ако са само кларнетисти, аз мога да ги надвия, защото аз съм чушма с 2 чучура. Ако не мога с свирени, с пеени. Много добре казано. Всички много свирят, аз обаче и мога пея. и още едно нещо, разбираш. Откъде идва това вдъхновение за тия песни? Да, повечето ми песни са балади. Ама имам и кючецата така. Сега малко нямам много кючеци, защото... Да знам. Това песните идват от вдъхновение, бе. От какво се вдъхновяваш? От любовта. Предимно любовта, ама зависи. Той има много вече видови любов, ама... Невероятни са твоите всичките песни. Богиня моя, Стефче, не ме забравяй. Това за твоята съпруга. За моята съпруга. Ще имаме възможност след малко да си поговорим с нея. Тя е направена специално за моята съпруга. Между другото, моята съпруга ми е направила бая от текстовите на песните. Тя ги е писала. Това е много интересен момент тук. Това не го знаехме. Трябваше сега да се каже. Тя като малка беше публикувана във вестник. Правда ли? Какво беше това вестник? Като малка, не знам на колко години беше публикувана стихотворение. Тя пише стихотворение на жена ми, тъй че и текстови мой да прави. Значи... Сега дъщеря ми прави така. Малката ми дъщеря, злате напише стихотворението страхотно. Да ти е жива здрава. Така че текстовите повечето са на жена ми, да ти кажа истината. Ама и аз съм написал едно от най-хубавите. А пък за куриоз, богиня моя е направена ей така, без да е за някоя жена. Да съм забил любов, да няма, за никой не е направена. Просто самата песен, с Икито седнахме двамата и я направихме. С Захари Илиев. Да, за Захари Илиев, точно така.
да е жив и здрав и той. С него направихме първия си албум, който беше много сполучлив и много добре се получи. Без вдъхновение може да се получат само некачествени и нехитови песни. За последен път целувам твоите нежни прекрасни очи, твоите сладки горещи усти и сълзи има в моите очи. За последен път те прегръщам и каля косите ти. Ти е лудо сърцето, душата ми плаче за теб. Богом, Богом казвам аз и си тръгвам на тъже. И когато нощта настъпи, ти вече няма да си до мен. С Богом казвам аз и си тръгвам на тъже. И когато нощта настъпи, ти вече няма да си до мен. Обичах те и мечтая да съм с теб, само с теб, но ти не ме разбра и се отиде завинаги. Обичах те и мечтаях да съм с теб, само с теб, но ти не ме разбра и се отиде завинаги. С Богом казвам аз и си тръгвам на тъже. Когато нощта настъпи, ти вече няма да си до мен. Аз те наричам лично за себе си човека школа. Защо? Защото аз знам ти как вдъхновяваш и как хората, които са покрай тебе, контактуват с тебе, свирят с тебе, наистина се зареждат с една невероятна творческа енергия и вървят към по-добро, стават по-добри хора, по-добри музиканти. Да. И знаеш ли на какво се дължи това? Кажи ми на какво се дължи. Това, че аз нямам чувство за злоба и за завист. При мен тия чувства ги няма. Когато си злобар и когато завиждаш, ти не можеш да помогнеш на някой. Ти ще гледаш да го спреш или да го дръпнеш на страна. А точно това при мен го няма. Аз обичам младите, които се развиват и искам да им помогна, разбираш? Поради тази причина помогнах на много младежи, да кажа, деца в началото. Много народ е излязъл от тебе много. Като музикант. Готленци, много хора си създал. Да. Излязаха, защото аз ги обичах и гледах таланта и уважавах таланта им. Защото гледам, че са качествени музиканти. Защо аз да не му помогна? Няма проблем за това. И им помогнах. Въпреки че те след това станаха звезди. Наистина всичките, които са им помогнат, доказаха себе си и станаха хубави музиканти. Но на мен не ми попречиха, не ми взимаха хляба. Напротив, аз продължавам да съм пак същия човек, да помагам. Тук най-последно помогнах на Милчо Трифонов, Картача.
Това е последното момче, на когото аз подадах яко ръка, но самият той притежава голям талант. Малко трябваше само да го бутна и да му покажа правилните опции, където как да се развие. Аз това си мислех преди малко, защото ти няма как да задържиш музикант. Той просто няма как се държи покрай теб, ако той няма таланта. Нито пък ти имаш как непрекъснато да го буташ. Първия език беше на... Колко години беше, като почнам езикито? 15. Да, къде там, около 15 годишен беше езикито. А пък още по-начало, преди да почнем да свирим, той беше на 9 годинки или на 8 години, когато дойде вкъщи. С една детска... Не детските келборчета. Да, от малки. Да, ама беше много малко. Ама още тогава се развиваше. А когато стана вече на 15, направо почнахме да се свирим. Защото той беше се развил достатъчно за свирене, да може да свиря с него. Да, но аз смятам, че той доста заимства от твоя стил, доста дооформи вече той създаде, разбира се, и негов... Той премина през много страхотни оркестри след мен, когато вече, нали, той порасна, аз не мога да го спра, той иска да се развива. Първо Георги Янев му повлия, а при Георги Янев само големи музиканти и той там се разви доста. После при още други оркестри и стана страхотен. Георги Янев, между другото, е един от любимите музиканти. Така. Лично искам само да ти спомена като начало. Преди ли беше след като отидох в Харманли, идват в къщи Георги Янев и Петър Алчев, когато тръгнаха да основават оркестър Орфей. Първо се бяха спряли на Бойко Малаков, обаче нещо не го одобриха ли, какво беше, лека му прасе на него. И идват в къщи. Аз не ги познавам. За първ път ще ги видя, разбираш. Обаче свирят тяхна музика. И като влязаха в къщи, и Бог да го прости на Минка Малакова, баща и беше там, Стефан Малаков. Вика, искам те, вика, да ги скъртиш, вика. Те са от музикалното, кай. Те са от музикалното, вика, искам да го биеш, вика. Тук баща ми вика, чежим, ти си. Дай ми да ги оплаша, хай си, да. И аз вече съм тегло, почнах да свиря, ама почнах с тяхно парче, едно хоро тяхно свирех. Ако те нищо такова беше, различно на Петър Алчев. И те ми акомпанират сега и аз гледат на това и зацепах едни хубави сола, така, и те викат, обаче, като зацепа след мене Петър Алчев, вземи да се гледаме сега, баща ми, аз, друга. После Георги Янев, викам, те си са от музикалното. Тия не са от музикалното. Тия са карали две школи. Спрями, викам, и те тогава вече, аз съм Петър Алчев, аз съм Георги Янев. Фърли кларнета, викам, кома направи. Към татко, ти знаеш какви са те, викам. А знаел ли всъщност? Те не знаеха, те го знаеха, нямаш да. Обаче пък ако бях чул предварително разбрал, че са те, нямаш да свиря така. Може би ще се притесня. Сега да се притесня. Винаги има по-малко стрес.
И така, другото, което искам да засегнем с тебе, модерното звучение сега на оркестър, така наречено модерно звучение, което е повлияно от македонско-циганските музиканти. По-известни са, както знам аз, като шиптари. Ние не свирим албанска. Албанската музика е много приятна и с много по-хубави ритми. А това което е повлияло, е от македонските цигани. Те са такива албански македонци, аз не ги знам какви са. Но това вълчи пеене, дето тези вълчи песни, деца вии. Деца виват. Да, дето вият като вълци, това е повлияно точно от този стил, от този етнос. Защото талавата може би имаш предвид. Талавата, виещата талава, вълча талава, деца казва. Ага. Тя няма текст, няма смисъл. Те на някакви букви пеят. И най-често се чува ноне. Какво е той ноне, те и не разбрах до сега. Не може да се разбере. Да. Това ние, котленските музиканти, не можем много да го свириме. Добре. Това звучение сега новото се дължи на това. Посъветвай ги тогава нещо младите. Ето ти го виждаш, ти Ами го аз съзнаваш. пуснах един-два поста във Фейсбук, ама пишмя стана за годините си. Защо? Защото колегите взеха да ми се съдят. Вика, не си прав. А сега. Към да, знаеш какви ги разправи имах. Добре е човек да поднася стойност на музика, дори понякога, ако тя не е възприета, но да е оставил хубаво, защото нещо хубаво, защото то пък ще почне да се възприема и по този начин дигаме летвата. По този начин дигаме летвата, хората започват да слушат по-хубаво, по-стойностни музики. Добре, след Георги Янев и Петър Алчев. След Георги Янев и Петър Алчев идва Марин Калчев в Котел и ма кани на първото свирене. Значи свиренето мина перфектно, аз къртих много здраво, вика, слушай сега моето момче, оставаш тук в оркестъра, ако те харесва, остани, ако не те харесва, ми кажи. Как да не ми харесва? Парите му пари, уважението му уважението. Апаратурата най-вече. Апаратурата много ме повлияе. Най-мощния. Екстрите, които имаше оркестъра за едно време. Екстри, всичко. Всичко опитното. Страхотен е Марин Калчев. Да. Също имах там удоволствие да поработя. Да, така ти беше с него. Страхотен е, от него също съм научил много важни неща. И аз научих някои и музикантски, и човешки, и професионални, просто е невероятен. Които ми помагат като ръководител сега в момента да ръководя. Аз оркестри и колеги, да се разбирам, знам какво да правя. И дълги години оркестри. Аз мисля, че ти си един от малкото хора от Котел, които държат оркестър толкова дълго. Аз съм има ли такова нещо или се лъжи? единственият човек, който създаде котлински оркестър с котлински музиканти и беше около 9 години успях да го задържа. Оркестър Бистри извори. Това е мой оркестър, който се състоеше от барабани, една китара, Милко Годеев, значи брат ми, Милко Годеев, ритъм китара, Данчо Йорданов го прости акордеон, аз с кларнета. И това бяхме 4 човека и аз си пеех тогава, той нямаше певици, тогава си пеех. Сега вече взимаме певици, тогава си пеех и си свирех. Модерно е сега да има повече хора, да върви по-лесно, може би. С апаратура баща ми горкия каркото не озвучаваше. Аз имам един запис, който е в Горно Александрово, това е същия оркестър. И клавир. Добре, клавира да сложа Зикито. Захар Илиев? Зикито, да. После вече и Бухала дойде. Това ми е оркестър, който аз създадах и успях с него бая хубави перчета да направим и го задържах 9 години. Повече не можах. Това си е има оркестър от Котел, да. И това съм аз, човека, който го създал. Друг оркестър няма. Много индивидуални музиканти има, обаче не са създавали оркестър. Трудно е. Аз бях също опитал. Искам да ти кажа, че го задържах малко повече от 9 дни. Така да се изразя. 9 дни съм рекорд. Трудно се създава оркестър, защото човек трябва да има и къде да свири, и как да им даде работа на тия хора, защото в противен случай те си тръгват и намират препитание някъде другаде. Сега е по-актуално и по-модерно да се кръстиш на името си в оркестъра. Величко Памуков бенд. Да. Фактически Величко Памуков трябва да е там. Другите бендови, кои са отзаде, защото вече
Много музиканти са несериозни, обещават, не идват и не може да направиш оркестъра. Много са малко оркестрите, които са едни същи хората постоянно. Аз сменям хората и затова, че не мога да кажа, че този човек е с мен. И затова Величко Памуков бенд. Кой е за мен вече, да. Ако някой е решил да прави самостоятелна кариера, както каза ти, пускаш го, никой не си задържал на сила. Да, разбира се, вече не може да държиш никой на сила. Само помагаш. Помагам на който мога, който е талантлив, преди всичко. Помагам му да покаже таланта си, а не да е в сянка. Помагам му да изгрее. Показвам го всъщност на хората. Аз не го уча да свири, ама някой ги уча, да не. И се гордееш после с тези хора, които от тебе се излезе от твоята школа. Много се гордея с всичките, да. Памуковската школа номер 1. Това е положението. Друго какво да засегнем? Може да кажем кои хора от тебе са излезли като музиканти. Аз лично си спомням Валио Сакса или той се казва Борислав Чапкънов. Някой го познават. Кръстен, прекръстен на Валио Топлото. Добре. Да. Невероятен, страхотен. Спомням си оркестъра тогава, когато бяха Сашо и Мирослав. Да, Сашо и Мирослав. Ритъм секция. Най-добрата ритмична секция. С Цеко. Пресичи Мирослав Памуков. Не е от музикалния род. Той е първият музикант в рода. Баща му свирише леко на акордеон, ама беше професионалист. А Мирослав стана един от най-добрите басисти. И по-голям пример за това има самия Сашко. Много са работили заедно. Той го научи. Той ми каза: батко, дай да вземи една бас-китара в оркестъра, да видиш какво става към Мари и тя бас-китара към сега, бе. Аз си спомням, те докато се погледнаха пред тебе и знаеха какво се случва веднага, на всяка една секунда, какво правят. Невероятна задна линия с Цеко също. Цеко Друмса също като малък. Той има и клипове за тази работа, аз мога да го докажа. Цеко също тръгна от мене. Но и той стана. Всички, които се докоснаха до мене, станаха хубави, качествени музиканти и успяха да ги забележат хората. Спомням си твой оркестър и се спомням как звучеше твой оркестър. В това време добре звучеше, да така. Прекрасно свирене, прекрасни стилно. Нямам думи. Страхотни бяхме за оно време и сега вече... След това тя направиха кариера друга тяхна в София, заминаха. Оркестър се смени, тогава пък дойде... Тогава бяха направили плюс-минус с Бухала. Плюс-минус, точно така. Те са си мои момчета. Абсолютно. Само аз не бях там. Те тамам изгряваха, аз имах други вече, живота ме подия другаде и нямах място там. Други приоритети, сменят се. И ти си превъзходен къл. Аз мога да кажа, може би, един от най-добрите къвължи в България. Благодаря, за мен е така. Има малко мая от тебе. Слушам много добре къвължи, Маладжино. Ти си много качествен и точен къвължи. Има ли страст в моето свирене? Има, разбира се. Ти си е наследил ханчата от мен. Прехванал съм малко. Страхотен. Нека видим сега едно видео, което поставя малко на друга светлина да го коментираш. Свирим на хората на сватбите, ядем, пием, взимаме парите, после отиваме, другираме се, играем на машинките и след това правим курвалък на всичкото отгоре. Защото нашата професия е изпълнена с изкушения и с предизвикателства. Такава е музикантската професия антипул. Разбирате ли сега? И песента се казва... За нашата професия, за музикантската, която наистина е изпълнена с изкушения, а сега новите, модерните изкушения, става въпрос за дрогата. Това е най-големият бич в момента за музиканти и за млади хора. Най-големият бич. И за музиканти ли така? И за музиканти най-вече, защото ние ползваме това нещо, когато сме емоционално възбудени на сцената и под влиянието на хубавата музика. И затова казвам тия думи, които са много брутални между другото, но казват самата истина. Брутални са, обаче пък трябва да имаш смелост да излезеш някой да ги каже. Всеки не може да се справи и да ги каже тия думи, разбираш ли? Чувал съм аз обаче ги казвам, където мога, ги казвам и хората да ти кажат, одобряват, не са много така шокирани.
Защото понякога музикантите нямат как да издържат сватби, свирене. Това и стимулира до някъде, дава някакъв стимул да издържа повече време, защото напреди младостта беше моята друга. А сега че на тези години, няма да ги казвам колко са годините ми, защото изглеждам така малко по-младолик от тях. И съм се кръстил Величко Памуков, безсмъртният Дънкан Маклау. Прекрасно. Верно, че отива, но ти не си се променил много, откакто те познавам аз. Но в момента пак не съм така долу горе, ама държа фронта. Все още лъжа. Много е опасно, защото покрай тебе много изкушения, много красиви жени, трябва да се пазиш. Красивите жени са фактора, може би, който кара повечето музиканти да грешат. Красивите жени. Малка грешка с огромни последствия. Така ли се получава? Мигни внимание, цял живот страдание. Проблем голям. Да. Но пък хубав проблем. Сладък. Така да се каже, да. Сладък и грешен. Какво ще им кажеш на тия младите сега, където тръгват по твоите стъпки, по твоя път? На младите ще им кажа, че се намираме в България. А в България се свири българска музика предимно. Преди да се научат да свирят талави и да вият вълчи песни, да се научат да свирят българска музика. И точно тук е момента да кажа, че град Котел е град на будители. Тук са излезли много хора, които са първинци. Първия буквар, първата писменост, първия приписал славяно-българската, първото музикално училище. Много неща. Първия хайдутин тук е роден. Алтълна Стоян войвода. Така че от Котел най-много се развиваме в българската народна музика. То не случайно е създадено училището тук. От Котел свирим много качествена българска музика, виртуозна и всякаква. И стилна. Да, и стилна. Значи Котел не свириш ли народна музика, значи не си от Котел. Има нещо в гена. Да. Първо това научаваш? Да. Доказали сме се в отношение, че сме добри в народната музика. Тона трябва ли да е хубав на кларнета? И тона също трябва да е качествен, хубав. Преди да започнем да свирим талавите, да си оправим тона. Ама почнеш ли пък да свириш талавите, тона се разваля. Сега. Става един... Заради комотоновете, четвърта. Става един среден между Ставрос и... Ямболска гайда. Да, Ямболска гайда. Аз така, да, имам такива впечатления. Така, това исках да кажа, че Котел сме известни с народната си музика, тук най-добре се развива музиката и най-добре я изпълнявам.
Има единични случаи, нали, като Петър Ралчев, Георги Анев, които не са от Котел, но са си едни от най-добрите виртуози на тази работа. Извори на българската на този стил. Да. Добре, как си сега? Виждаме, прекрасно свириш, прекрасно изглеждаш, много любов от хората, включително от колегите от музикантите, включително и от кларнетистите. Да, искам да подчертая, че има много малко душмани от музикантите. Много са малко тези, дето ми завиждат. Повечето са ми приятели, пивци и кларнетисти. Има изобщо. Аз не съм злобар, защото, разбираш ли, затова. Уважават ми повечето колеги, ме уважават. Имаш уважение, това е така и любов. Между другото, аз сега ще използвам момента да се оплача от тебе, защото и на мене така ми се караше едно време в твоята къща, където репетирахме, на втория етаж. Никола, пристани с тексамите. Свири хубава народна музика. Така ли беше? Така беше. Ти знаеш ли как я нарекаха моята къща? Как? Веселата къща. Веселата къща. Защо? Защото има в нея весел дух, весело сърце. Да. Ти ли я построи тази къща? Ти с... Бях на 24 или бях на 23 години. Я построих за 2 месеца. Беше ли женен? Бях женен с едно дете и свирих с оркестър Странджа. С оркестър Странджа. Да спомена този прекрасен оркестър. Красни. С ръководител Иван Калчев и солистка Славка Калчева. С този оркестър направих парите за къщата. В петък отивам да свиря, понеделник се връщам и къщата като с магическа пръчка беше построена. Ма цялата ли? Не цялата, само тухлите. А цялостно с обзавеждането за 2 месеца всичко беше. Ако си спомняш фирмата да ми ги дадеш, че и аз имам нужда. Фирмата беше от Ябланово. От Ябланово, браво, добри майстори. Че прибираш се вкъщи, петък събота, първи етаж да ми прибираш на другата седмица и втория етаж. Ама си бил сериозен, значи музикант къща не храни, ама строи. Нали така? Да. Сега тогава не въжеше и тази поговорка, не въжеше за онова време. Погледни тази снимка, между другото. Тук съм с оркестър Странджа, ама каква е сумата? 10 лева? 10 лева? Това са много пари. Да, за едно време си бяха пари. Ето тук имаме един прозорец поне, нали, от тая парса. Да. Тук вече искам да подчертая, че на времето, по време пак, както съм се учил да свиря, и спортувах, бях боксер в местната школа тук в град Котел и достигнах до окръжен шампион. Повече не можах. Окръжен шампионат. Бях за окръжен шампион. Да, окръжен шампион, което значи на окръга. И бях за малко половин година в спортно училище в Сливен. Обаче се оказа, че спорта се оказа по-маловажен, отколкото музиката. Вземах си карнето и се превърнах в Котел. Взема си кларинето и си изля сърцето чрез музиката и чрез красивите песни. И ми прави впечатление от твоите думи, че си бил и сериозен човек, защото си бил женен и си градил вече около семейството, около жената и това, което си създал толкова години. Никога не съм виждал човек да свири и да пее като тебе, освен това да свири с микрофона в ръката, да си прави отсвир. Това е трудно изпълнимо, почти никой не знам. Правят го някой, ама при мен няма никакъв проблем. Виждаме една снимка с кларинета и с някакси и микрофона и кларинета. Микрофона, да. Той просто микрофон годи, мога да го покажа. Като продължение естествено на ръката ти. И микрофона ще стои без да мърди. Все едно е залепнал, разбираш? Това е положението. Малко илюзионистки номера. Тук съм в най-хубавите си години. Оркестър Козарите? Не. Не? Козарите. Оркестър Странджа. Оркестър Странджа? Тук оркестър Странджа бяхме създали оркестъра. Тъкмо го направихме. Вече бяхме си направили всеки да си има по 10 броя такива снимки и да ги раздаваме. Това е много добре. Ето сега и ние можем да видим. Млад, красив, талантлив. Така. Идеята е на Козарите първи. Козарите започнаха с... това вече ние го пратихме с оркестър Странджа. Значи господин Калчев е имал този търговски нюх. А пак тук са едни много хубави съпруги на хубави музиканти, които са мои фенки и харесват моята музика. И винаги, когато отида в Сливен, става просто Сливен, винаги си скарам жестоко, купона е на макта. То се личи, че защото има купон. Те умеят да се веселят.
те умеят. И харесват това, което правя аз. И винаги става купона. Има и други по-опасни снимки, ама те не са да показвали чак. Това ще бъде във втората серия, Да. като... Това ми е направил. Това е много интересен момент. Тук си с розовия принц. Да, така го нареках, защото клапите му бяха алуминиеви. И бяха черни, бяха грозни. Пробвах 2-3 спрея и не се задържа лака. Пада. И викам, да пробвам този розовия. Пръснах ги с розовия врат, който стоят не мърда лака. Ей, това е било. И оттам много време свирих с него. Това е между другото хубав инструмент. Това е имитация на Зелмер. Кларнета, но е холандско производство. Клеменс? Не, нямаше марка, на него само числа имаше. Много интересно. Но беше страхотно звучение, като дърво. Какво се случи с този инструмент? Беше 2 пъти по-леко това. 2 пъти по-лек. Да. И свири жестоко. Къде се намира този кларнет сега? Този кларнет се намира в домашната ми работилница. На части. Няма лошо. Сега му се Но прави... не мога да го поправя, защото има счупени клапи, абе не става вече. Но той пък е свършил своята роля. Си свърши ролята много здраво. Сега това ли е новия инструмент? Сега това ми е новия инструмент, да, който е Зелмер, оригинален Зелмер, Центрон и е страхотен, който беше закупен от Пейо Маринов, който също завърши тук музикалното с Гайда. Нали Гайда? Точно така. Да. Сега е ръководител на оркестър Калофер. Прекрасен музикант, колега. Той стана хубав кларнет, хубав музикант, да е здрав. Да те попитам и за един много важен човек в твоя живот. Най-важният. Това е прекрасната ти съпруга Стефка, на която са посветени много твои хитови песни. И една от тях е Стефче, не ме забравяй, Стефче, не ме забравяй. Стефче, не ме оставяй. Да. Ти си моята любов. И тъй нататък, и тъй нататък. Преди малко ти казах, че жената е стълб в едно семейство. Жената тръгне ли да развали семейството, то се разваля. Обаче тя държи ли на семейството, мъжа рано или късно слиза в рилсите. Няма къде да отиде. И семейството се разваля. Сяда си на дупето, стъпва си на краката. С жена ми имаме 40 години. Не, 35 години семейен живот. Прекрасно. Смятай, 35 години. Това е постижение. В днешно време това е... Да. Имаме си 2 хубави дъщери, имам си 2 зетя и си имам 3 внучки. Тук е момента да спомена и да благодаря на моя зет Боян, който ме дари с единственото момче в фамилията, което е кръстено на мен. Носи моето име. Малкият Величко. Малкият Величко. Ето сега имам възможност да ги видим. Малкият Велин. Да видим зети и... Той също е прекрасен музикант. Също прекрасен познават всички хора, знаят го, той направи хубаво име. Боян Боянов, страхотен музикант. Заимства ли от тебе твой начин на работа, твой начин на свирене? Да. Аз смятам, че... Той ми е хем ми фен. Ето ги внучките ми. Най-красивите. Това е Флора голямата, а другата е Кристина. Добре, това са от двете ти дъщери. Да, от двете ми дъщери. Малката е от Вяра, от голямата ми дъщеря Вяра, Кристина, а пък голямата е от Зизито, от Златина. От Златина? Да. Аз знам, че твоите дъщерки са много музикални също. Много. Страхотно пият, но не ги пуснах да станат певици. Защо? Защото пак стига до момента, че... Тук е цялото семейство. Тук е цялото семейство. Да сте живи, здрави, прекрасни, хубави, красиви, талантливи. Значи казваш мъжа, музикант като обикаля, ходи да свири, да вади пари и някой път може да се изкушава от това, без да иска, нали, защото му е трудно. Жената е стълба в семейството, който се държи, поддържа и се грижи. Искам да кажа, че аз имам музикантска жена, а тези жени сега ги няма. Те вече не съществуват. Това е истинска музикантска жена, която знае с кого си има работа и как да му прощава. Как да му се накара така, че да не го обиди. Да, и... Разболял се
Дено велик дена, поминал се Таню. Музикантските жени изчезнаха. А тя е една от музикантските жени. Те са много специални жени. Така, Стефче, какво е да бъдеш, да си съпруга на Величко Памуков? Какво да е? Едно голямо предизвикателство. Във Предизвикателство. всякакъв план. Настръхвам, като ми говориш, защото ти най-добре знаеш. Да, най-добре знам и хубавите, и лошите моменти, и това, което ме кара да бъда с него. Единствено се крепи на нашата връзка, която е от много малко. Значи аз бях в 7-ми клас, когато се запознахме. Ние сме братовчеди, между другото, втори. Да, втори братовчеди сме. Така до края аз не съм имала друг мъж в живота си. Той е моят Сериозно да има. в целия ми живот. Каквото и да направи, аз винаги му прощавам. И то малко го използва това, но няма как. Значи В името на семейството. една огромна любов от малки, вие си имате заедно. Малки. Да, знам му, На като 18 години. На 18 години не се запознахме кога. Чакай, Величко, на 14 бяха. На 14 години. Значи ти си бил по-голям малко. Аз съм голям, аз съм 3 години голям от нея. А кой кого хареса? Кой на кой даде нишан, така да се пее по народните песни? Кой мислиш? Предполагам, че Величко Памуков ще е бил. Аз съм първи, аз нападнах, бе. Еми това е. Човек като Един иска купон, нещо, такъв трябва да младежки отиде. купон. Я забелязах, тя беше много скромна. Седи, нищо не прави. Бе, ти какво се правиш? Тя като е пипна. Ето това е. Пушна ме кап, после взех, че се влюби. Тя също се влюби, то стравата. И така, създадахме семейството, всичко се крепи на уважението, на умението да прощаваш и да оценяш обстановката, че ако нещо стане по-лошо, няма да е. И така. Тя умее. Ами така, ценя го като човек, като музикант, като приятел. Всичко се споделяме, нямаме скрити неща почти. Заедно във всичко. Да. 35 години семейен живот. Съвместен живот, 35 години. Малко ли са? Сега 3 години се разделят. 3 години да няма. Аз това ти казах преди малко, че това си е наистина постижение. Добре, да вие тогава малки, да се казва, още пък и братовчеди. Как казахте на вашите? Имаше ли там някакъв проблем? Имахме доста И проблеми. доста така. Ама така успяхме да ги надвием. Любовта побеждава, нали? знаете? Любовта е по-силна от всичко. Да. Между другото, това е добре, защото запазваш оригиналната кръв на рода. Втори братовчеди може, първи не е хубаво, но втори братовчеди могат да създадат семейство и запазваш кръвта на рода. Това е На времето интересно, кралете да. те и са правили. Да запазиш... При тях е било малко повече, отколкото трябва, доколкото аз знам, ама... Но сега, да, това е супер. Както казва един брат, копардисваха направо. Направо, да. И така. Винаги съм била до него в всичките му възходи и в малкото падение. То човек не може да няма такива. Имах и падения. Но съм била негов гръб във всички ситуации.
И така. В трудните моменти, дето се казва от живота, ако жената не е достатъчно силна да дойде да ти удари два шамара и те дръпне от тази дупка, когато си влязла, да ти каже, аз да те разтъска, да каже, аз осъзнай бе, какви ги вършиш ти. Много дупки съм му измъквала. Много, всякакви дупки. Всякакви. Благодарен си. Как? Благодарен си. Обаче сега вече всички дупки изчезнаха от те. Сега съм в най-идеално състояние. Няма дупки, няма нищо. И любовта си е тук. И любовта си е тук, да. Тая любов, уважение. Сега, когато създадеш връзка с любов, с истинска любов, тя издържа на години. Когато е истинско. Да. Тя издържа. Единствено тая любов държи до Няма гроб. събарен. Да, до гроб. Всичко друго е било. Всичко друго заминава. Няма. Няма признание, няма нищо. Разкажете ми нещо интересно. Какво ви се е случило? Така, имате ли забавна случка заедно или пък на някой свиране, ако си го гледала? Нещо, имало ли величко, което... Случките са много. Случките са хиляди. Такива забавни случки. Имало ли си случай да забравиш, че имаш да свире, да не отидеш? Да, тя ми напомня. Значи преди да тръгна, той взимали, прибрали, той всичко. Много пъти съм тръгвал без кладнята. И добре, че тя? И тя вика ми напомня, или ако съм тръгнал поне някъде на 1-2 км, се връщам пак, взимам и продължавам. Значи случва се такива. Тя е човека. Аз забелязах, че тя знае дори частите на кларнета си. Познавам инструмента. До такава степен. Тя ми помага да го поправям, бе. Да. Сега имам с внучета, на които са радени пак. Най-голямото богатство. Те са голяма сила, бе. Само като се сетя за тях, забравям за всичко. Ни Цеко ми минава, не никой. Аз като те гледам по снимките, искам да ти кажа, че е така щастлив. Много рядко съм те улавял. То си личи. Сега най-обичаният е най-малкият Видинчо. Той е на 6 месеца само, ама той е команда фронта. И интересното, че май му харесва кларета. Май му направи впечатление. Кръстен съм на чичо ми, който беше оперен певец и до края на живота се живя в Берлин, Германия. Имам две братовчетки германки. Едната е Нора, другата се казва Таня. Те също са музикални. Музиката е закодирана в твоите гени, в твоята кръв. Да. Цялата ми фамилия Памукови са музиканти. Значи, сега общувам най-вече с Цеко Памуков, майстора на барабаните, и с неговия брат Васко Памуков. Това в момента с тях общувам най-много от фамилията. Те също са много известни музиканти. И това го наследих от баща ми. Баща ми беше абсолютно същия човек, със същия талант, със същия възможности. Той също беше шоумен и също свиреше добре. Значи, тотално съм наследил от баща си всичко. Майка ми също е от музикален род. Те пък се водят Диндирякови. Те също са фамилия, които са музиканти целия род. И продължават до ден днешен да бъдат. Да. Един от Диндиряковите и сега това момче, дето на шумя с сопрана, де свири като Кенеджи. Точно така. Банко Владимиров. Неговия син също е Калъжия, ти го познаваш. Познавам го. Владко. Добър музикант също. Той е от на майка ми пак рода. Диндиряковите. Много закалка в род. Защо са Диндирякови, не знам. Ето, това е моя род. Владко. Сега е в Германия, свири в някакъв смесен оркестър, свирят балкански джаз, който вкарва турско вътре, с герман, беше ли са правят, ама добре звучи. Това е чудесно, някакъв фюжън. И той използва кавала като флейта вътре. Къде кавал, къде флейта, ама добре го. Ето това е майсторлъката, може да го свириш и по един начин. Много хубав оркестър е това. С друга артикулация. И добре си върши работа. Това е моя род, Памуковици. Ето го къде и моя братовчет. Да. Най-големия. Тя е тук. Цеко, здравей! Одеве батко ми се изрази за наследничката на кака Стевка, тя е моята жена. Той забравя да подчертая малко. Така. Радка Каменова. Още не е Памукова, но... Ще направи Памукова. Неговата жена също е оригинал музикант. Ама тя... Която разбира как да прощава за всичко в живота. Да.
прощава и той яко, той е. Значи аз за това казвам, че са рядко с такива жени, ние имаме късмета. Ние на машинките не можахме да фанем джакпота, ама в живота фанахме джакпота с жени. Това е школата моята. Брат му беше първен с неговия брат, Вицо, страстен момикът. И аз изкарвам всички сватби. Вижте него. Излезе сватба вечерта Невранска. Там тръгнаме. Всичките ви спомняй, Сашко и Мирослав и тебе. Първи оркестър. Истро-бистори. Всичките се отделиха и дай Боже, Господ да ги благослови всичките пак да се търсими. С жил за умрял, Скоро че ще стане. ми отива на работа добре. Могат без срам да кажа, че аз съм човекът. И успях толкова години да се наложа в моя град. Все още аз съм човекът тук. Кой човек? Да. Импровизация е така. Малко сова. Готов ли си, Цеко? Да, винаги. Ами Косама се роди случайно със силата на парите. Аз я пеех на ромски, на цигански песента, но един клиент ми даде 100 лева да направя текст на български. Аз първо отказах, но после се съгласи, като видях 100 лева и викам, чакай, ще я направим. Брутален е наистина, но тази песен има повече гледаемост, повече се харесва, повече пари скарам с нея, отколкото с другите качествени песни. Днеска трябва да се случи. Не може ли да не работя и да идват от някъде пари? Искам! Добре, Бялко Картача, казаха му да даде само една дума да каже, човека ще да припадни. Има хора, не могат да приказват. Да имат фобия от камери, от радио, притесняват се такива. Много са такива. заедно. Аз умея да правя съндъци за... Всичко правя. Ги купувам само Умееш да си направиш сам съндъци за колони. Да, съндъци ги правя перфектно. Всичко правя. Хубаво и сега пак направих добре. Ама то пък си купиха и хубави неща. Винаги си има. Пък иначе се опитвах да правя с нещо по-ефтино да докарам. Пак докарвах, ама трудно. Пък сега вече съм так. Няма да много философия. Какво смяташ за тия сега новите двурентови колони? Какво ти е мнението? Хубави марки. Няма да споменаем марките. Да, марките. Известни марки. Те ги знаят колегите, кои са марките. Не хубави са, но са много скъпи марки. Пластмаса с неудобен говорител, не знам какъв ще отре вътре, ама много скъпи. Добре, пачка се, добре, ама много пари. Аз искам да ти кажа, че някакси сякаш съм
привързан все още към този трилентовия звук. Така. Аз такова направих сега. Трилентов звук направих. Колоните ми са 4 трилентови с филтри. Не минават през такова, как се казва, процесор. Бас-касите ми са направени с кросовер. И при мен касата на барабана се чува как. Разбираш? Да. А пък от другите се чуват. Точно така. Бас-касите вече са напред. Не може да разбереш, баса ли чука, касата ли. И тя сякаш според мен е всеки нещо някой търси, на сцената не му звучи и постоянно се пипа. А то, нали, някакси... Самото звучение такова на процесора така е настроен. Сегашното звучение е различно. И ако попаднеш на прозорци на бетон,